имаш ли глава проверено на жената? Имаш ли глумено на жената и някакъв живото било? Искрен човек! Искрен човек! Абе, не искрен човек! Ай му рака, бабаци го човека! Браво, Бабаци го човека! Имаш ли глава проверено? Сега, колега, ай молите глуми ти. Ева, јас сум ти се! Да, имаш ли глава проверено на жената? Например, дойдеш ти вечерта от 4 по саато, 15 за 5. Забай си дойдеш събайлето. И, ай, колега, улизи. Колко от 4 по 5? 4 по 5, ай, улизи. Ай, моля. Сабајле. Сабай, ай. Чекай, да мога, така ли слова учили да са? Айде! Ти ще не ми се гледа, не може да похода брата, дека чека да видам, чека ключо да го найдам. Ключо, ключ, не кондома го извини, чекай. Нека е ключо, Ама ключо на най-сигурното место. Чекай да видам, да прочитам горе дали моя... Не може да чита, не ми ще чита. И чекай да улезе ли колега? Де фали убаво? Надвъж ли убаво? Улезе ли? Добре, дай читай ключе, добре. Сега, седи си, слободно. И улезе, затвори, извади ключе от позади. Абе некој ти дойде ти ограбен, вземи си ключе. Ете. И оди се, не, тя затвори врата, тук нема ми вратник. И пази на мачето. Сгази го мачето да може. Мачо! Чекай си, не! Още го мачето, тере глуми. И он да река. Мачо, дека си! Абе още... Дека ми е жената се! Насека, право. И е масата от дневната! Пази я масата от дневната. Нова ми е масата, пази стои. Мачо, дека си! Ама още го мачето, да го има! Нема го мачето! Оди там, кажа! Да видам дали е моето Сега ти трябва тук човек да ме чека. По-бързи не може, трябва да бъде Йон дома да бъде. Абе да знам дали е моето мачо ще разгръжа. Жени вечер Йон да заглавя до 4 по сеят, не за Ако е мачо, не пасо майката, не е моята кухня. Оди напред да мине, добре ли? Абе има мачи, я го знам. Оди на такова нека мачето. Ой, изпад заебани, мене сбили се. Имам мачето на тия. Оди там, брат, ай. И одеш, отваряше врата, взираш, порека да не кръцне нищо, пази ли отвора подолу. Пази да не кръцне. Тя разбудиш. Паза до тебе, полека. Оди, айде, улези ли? Затвори вратата да не промай да не умра. Добре, ай, оди сега некай кревето. Полека, бе, полека не ке разбудиш жената. Не ота, ай, де види дали диши ли, де види дали диши. Хърче опичко, вътре! Не от тази страна, от другата страна, от грешка страна проверуваш. Абе, подалото гайта! Хърче опичко, вътре! Оди, полека. Ай сега, седни, ама с облечи панталоните полека. Пази на каишо да не тропне, полека, моля те. Ама каиш да те има глупил. Дай бе тия продуцентите, дай ти му да каиш да обогрева. Дай да каиш бе, брат, ти да ще каиш. Не разбрам човек. Ай бе, да ти имам да се лъжеме своят пицо. Не може беше. Оди се тук. Викай то. Спиш ли? Спи, не мълчи това. Що се нервирам? Много се смешам. Тишина, бе. Добро. Чекай да улеза Молико. Улези, айде, Молико. Полека, спущи ги панталоните и седни. И кръцне. И от тази момент кръцне и жена му се разбуди и му вика:
Мажо, дека ќе одеш? Ти полепка одам.